Шит! Кой е това? Защо са затворили улицата? Луди ли сте? Какво искате и защо сте затворили улицата? Ти! Мръсен малък пикльо! Не работиш ли за Бори? Лимо! Събери всички в склада! Много важно! Всички! Веднага там! Къде е Кокоса? Не знам. Трябваше отдавна да е тук, никой не го е чувал. Ах, шит! Дон Драко е излязъл от затвора. Със сигурност има пръст в това. Вземете оръжията и пригответе колите. Момчета, тръгваме да търсим Кокоса. Ще ги размажем на пюре. Днес Дон Драко ще падне. Разделяме се по групи и да ги смачкаме! Двама от бандата на Драко. Спри да ги подпукаме. Ти откъде можеш такива неща? Бори точно за това ме избра.